Аз съм човек, който винаги казва това, което мисли, винаги съм била директна. Не мога да търпя несправедливости и неправди. Медицинските сестри тук са подложени на невероятна трудова експлоатация, извънреден труд и много ниско заплащане. Заради това, казваме, стига толкова. Ние сме тези. До сега имаше стачки, блокади, оставки. Ние се организирахме цяло в социалните мрежи. Без подкрепата на казионните организации и синдикатите в България. Най-важното е да няма страх от последствията след това. Ето защо аз застанах зад моите свободи и протестирам. Младите хора днес в България трябва да знаят, че свободата не е даденост и те трябва сами да я отстояват и да се борят за нея.